БСП усещат, че ще загубят тези избори и затова стават толкова злобни и жлъчни. Това заяви пред журналисти в Стара Загора премиерът Бойко Борисов. Стават толкова, виждате, злобни. Гледахте дебата. Злобни, жлъчни. Няма какво да кажат. Няма какво да покажат. След поет ангажимент от страна на премиера Бойко Борисов ще бъде решен дългогодишен проблем за предприемачите, които имат производства на територията на бившия завод Агробиохим в Стара Загора. От 2008 година улиците в района без търг са продадени от синдиците на фалиралия завод за азотни торове на частно лице, което е искало непосилни такси от бизнеса за изграждане на инфраструктура. Новият собственик на улиците ще ги продаде на общината и това ще позволи на бизнеса да се развива и да дойдат нови инвеститори. Заради проблема със собствеността на улиците пустеят 1500 декара земи, към които има реален интерес. Това стана ясно по време на среща на Бойко Борисов с представители на бизнеса и техни служители. А тук държите в центъра на България 1500 декара, инвеститори колкото искаш и заради това, че е частно, примерно не могат да дойдат. От тук нататък с кмета говорихме, ще ми пратят документи, ще ги изкупиме. Макар че надали от приватизации са влезли в държавата няколко пари и щом 80 фирми работници работят тук. Благодарение на премиера, който заяви, че на следващото заседание на Министерски съвет ще отпуснат пари на общината, ние ще може на следващата сесия на Общинския съвет да вземем решение и да купим тези улици от частния собственик, след което ние ще работим по подобряване на инфраструктурата през следващите месеци и към това да подпомогнем бизнеса да се инвестира. Бойко Борисов акцентира на увеличаващия се инвестиционен интерес към България и нарастването на броя на новите високотехнологични заводи. Той увери, че шаситата на БМВ ще се изработват в Шумен и уточни, че това ще бъде обсъдено отново с премиера на Бавария на 24 май.